И така, нека скочим парашута от върха на кулата Second Life. Така, скок. Айде да отворим парашута. Хайде сега напред. Се огледаме къде сме. Аха. Лека по лека върви. Така. Я да видим сега къде сме. Дали ще надтеля целта. Не. Не сме където трябва. Ето тук. Така. Още трябва да се приближим. Много съм далече. Я да видим. Хайде напред. Давай напред. Още малко. Готово. Нацелих мишената. Супер.